Мислиш, че всички празнуват Коледа като нас. Грешка. По света има толкова много традиции, че се чудиш дали говорим за един и същ празник. В Япония празнуват Коледа в KFC. Да, правилно чу. Коледата в Япония е равно на пържено пиле. Традицията започва от реклама, която много харесват, и започват да си правят месеци напред резервации за ресторанта. Докато ние печем питки, те пекат крилца. Германия пък е известна с коледните си базари и Крампус. Греено вино, сладки, светлини и уют. Но има и една по-страшна традиция. Крампус – коледен демон, който плаши непослушните деца. Представи си дядо Коледа, но в лошо настроение и с рукца. Елгардо е най-големият коледен тираж в Испания. Тук Коледа започва с лотария. Всеки купува билет, защото наградният фонд е огромен. По телевизията децата вместо коледни песнички пеят числата от тотото, а хората плачат или се прегръщат от щастие. Ако в България имаме баница с късмети, то в Испания имат баница с пачки. Исландия пък е известна с 13 коледни трола. Докато ние чакаме един дядо Коледа, исландците си имат цели 13. Всеки върши различни пакости. Един краде наденци, втория тропа по вратите, третия гледа през прозорците. Коледата там е повече като комедия, отколкото като празник. В Австралия пък Коледата се празнува на плажа. Докато ние си обличаме пуловери, австралийците празнуват в жегата. Коледата им е с барбекю на плажа, по-бански, с сърф и дядо Коледа пристига на лодка. Трудно е да пееш Let It Snow, когато е 30 плюс градуса. В Мексико празникът им е известен като Лас Пасадас. Тук започват 9-дневни шествия, музика, танци и пиняти. Всички се събират, чупят пиняти и празнуват като за световно. Ако в България хлопаме с сурвачки, там хлопат с бухалки. В Филипините се празнува най-дългата Коледа в света. Те започват да празнуват още през септември. Коледните песни започват още 4 месеца преди самият празник. А ние си мислехме, че започваме рано от ноември. А на теб коя държава най-яко ти звучи да празнуваш Коледа?